Сега карат. Тати. Това какво е? Тики. Това какво е? Кажи, аз съм маймуна. Без. Аз съм маймуна, кажи. Идея. Това какво е? Това. Какво е това? Айде, кажи го. А това какво е? Това. А това? Я брой. 1, 2. Айде де, брой. Да. 4. 5. Айде де. Не. Кажи, аз съм маймуна. Къде е на нянчо? Къде е на нянчо? Спи ли на нянчо? Международно воден от министър на културата. И да, мисля, да сте и някой други. Виктор Старши ли му подарява нещо или папата? Ами аз мисля, че не мисля папата. Заговорихме за министър на културата, помагат последните години, какво стана, особено Борков и вътре финансите, помага ли държавата, може ли още? Аз мисля, че може още. Разбира се, има десетки неща, които се правят като свършена работа. Ти как се казваш? Кажи бе. Редкозъб. Как се казваш? Работи много по-добре за Кой да направи? И аз се радвам, че колкото и да мрънка, нали се казва, не става просто никога. Чао. Тя не могла да се развива вътрешно в България, не могла да се развива национално с Европа, с целия свят. И знаем, че спорт и култура... Да не е урчасан. От кого? От нас. Я звънни. Държава, която бюджета за послушване, повече бюджет за Министерство на културата не е държава. Да, кажи. Това е абсурден доказан факт. Не може да са близки. Бюджета на Министерство на културата трябва да е 5 или 10 пъти по-голям. Парите, които отделят за послушване. Това е тотален абсурд. Бъдещето на децата ни е доста по-скъпо от послушване. Абе, идей се крий, бе. Ета. Моля? Не чух. Бехме на ранчето, прибрахме се, много хубави играха, много хубави. Активия, че? Активия. Давам на Ники саловятко, той Ето. Наягиша. Какво е това? Това какво е? Активия. Я направи. Я направи. И сега плаче, тя вече повече от половин час се мъчи. Това какво е? Какво е това? Какво е това? Кажи. Ай си ли, Галя, кажи какво е това? Не.
Кажи какво е това, тати? Какво е това? Не де, каме, артиста. Лъжица. Лъжица. Кажи, тато, какво е лъжица? Муцуна. Муцуна. Кажи какво е това? Кажи какво е това? Амония да му дадеш на него активия. Да. Какво е това? Моля, какво ще еде? Аки. Активия. Аки. Активия. Аки. Баща ти ще се разтопи. Да, я покажи снимката на Чучо. Аки. Да видим кой е това. Да го питам кой е това. Да, къде е снимката на Чучо? Чакай да видя, че къде е слон. Да, че крие вече, че той... Аки. Той е баба, отони от тати да ти дадеш, защото той е хубаво баба. Бягай. Той е кисело нещо. Виж кой взема кога стои там. Направо маят, че го взема. Кисело. Да. Чакай, баба, чакай. Къде? Е там, отзад. Мони, ела да ми кажеш кой е това. Ела. Ето ти е това. Кой е това? Кой е този? Кажи, кой е този, виж? Ела тук, ела. Кой е този бабо? Не бе. Маймуно. Този. Мони. Монко. Значи просто нямам грешка. Кой е този? Тита емо. Кой? Ти емо. Чичо Емо. Я кажи пак. Тете. Браво. Айде.